среща тази сутрин. В смисъл? Най-вероятно сте говорили в кабинета, както казва Делян Певски, че си ходите по кабинета, има голяма любов между вас, Кирил Петков и Делян Певски. Няма лидерски срещи от доста време. Това означава, че не се търси решение на решението. Решението на решението е каквото се разберат Денков и Мария Габриел. Ама те накрая господин Борисов трябва да дойдат в пленарната. И когато дойдат, ще излезе и ще информират. Вашите депутати трябва да гласуват по някакъв начин. Това нещо, че не по някакъв начин. Нашите депутати не са пионки, пешки, за да гласуват по някакъв начин. Когато дойдат Денков и Габриел и ни убедят, че трябва да гласуваме, тогава ще гласуваме. А на какъв етап са преговорите между Габриел и Денков? Доколкото знам, днес са в Мюнхен заедно и ще използват времето да си говорят. Правят си анализи, слушват министри. Ние не участваме в това. Когато се включите в процес вече за преговаряне на ротацията, ще настоява ли ГЕРБ за оставката на Весела Тодева? Ще подкрепи ли депутатите си? Ми вижте, една... Не коалиция, коалиция, сглобка, както искате да наричате, изисква много, много високо ниво на политическа култура. И когато си назначен с подписите на двама човека, когато си получил подкрепата на толкова депутати от една партия, логичното е по важни въпроси да информираш тази партия. Това не е направено. И след като не е направено, не въобще не коментирам дали е правилно или не решение. Но една такава система работи поред мен по друг начин. Ако всеки, който, а те в момента всичките са техни министри, огромно две трети областни управители, и ако мисля, че с подкрепата на около 30 депутати от ПП, това ще продължи да се случва. Аз мисля, че нашите депутати няма да са съгласни. Ще махнете ли Вяра Тодева като... Продължаваме да следим всички реакции по темата ротация. Очевидно нещата не вървят в особено розова картина между партньорите в сглобката. Лидерски срещи отдавна не е имало. Борисов стои твърд на позицията си по отношение на ротацията и външното министерство и очакват депутатите на ГЕРБ да бъдат убедени от академик Денков и Мария Габриел за предстоящата ротация. Те първо очевидно ще наблюдаваме трусовете и в политическия и на политическия терен. Реклама сега и продължаваме нататък с останалите теми.